В Разград се състоя публично обсъждане на проекта за общинския бюджет за тази година. 32 милиона лева е финансовата рамка, с която ще разполага общината. Това е с 2 милиона по-малко от миналата година. Бюджет 2013 ще бъде изключително напрегнат. Казах го малко преди това в едно изречение, изключително консервативен. Като се постарахме да заложим всички екзистенц минимум разходи за всяко едно от звената. Не крия, че бяхме изправени пред дилема с оглед цялостно връзване на бюджетната рамка, да мислим евентуално и за преструктуриране на съществуващата общинска структура на бюджетни звена. Такива проблеми, те бяха предмети на широко обсъждане, такива проблеми имахме с едно от общинските предприятия, как да бъде подхода, е ли необходимо такова предприятие, каквото общинското предприятие, училищно и столово хранене. Такива проблеми имахме и този проблем все още има едно условие по отношение на друго общинско звено, което е на 100% общинска издръжка, каквото е симфоничният оркестър. За инфраструктура през 2013 година са предвидени само 100 000 лева, които са крайно недостатъчни. Към общината ще бъде разкрито звено за ремонт и кърпеж на улици, за да не се ангажират външни фирми. Инвестиции за инфраструктура и детски площадки пък поискаха жителите на община Разград от ръководството й.